Проблемът не е сложен. Не можеш да живееш в онзи свят, ако ти самата не станеш човек. Да стана човек? Възможно ли е? О, скъпа моя, аз това правя. За това живея. Вярно казваха преди, че съм ужасна и наричаха ме вещица дори. Но ще видиш, че сега не съм изобщо зла. Поправих се, добричка съм почти. Кой? Аз. За щастие съм доста талантлива и магията привлича ме до днес. Напоследък имам жар да ползвам своя дар за души самотни, гледи в тежък стрес. Ще падна, губят своя живот в печал, в тъга. Тази иска да е слава, този търси любовта. Да помогнем на Мика. А губят своя живот в тъма и в студ. Край казана ми тълпят се, викат кой ще ни спаси. И спасявам с доста труд. Но се случва някой път да не могат да платят. И няма как гневът ми следва своя ход. Мрънкат някои от страх, но ще се моля за тях. Що ми изгубят своя живот. Не дей погубва своя живот. Шанс един давам аз. Но заета съм, не мога да те чакам, дълго знай. Искам само твоя глас. Погубва своя живот, печал и в студ. Ако искаш, мила моя, да преминеш този брод, поеми си дъх, преглъщай и решавай своя ход. Хей, момчета, май ми падна тя с брилянтно зъл обход. Купу